Изложбата Петьофи обикаля света представя живота и творчеството на революционера и национален герой на Унгария Шандор Петьофи. Той се превръща в централна фигура на унгарската идеология в европейската революционна вълна в първата половина на 19 век. За едва 26 години живот написва близо хиляда стихотворения. Поетът живее в българското обществено съзнание дори само защото недълго след смъртта му един от класиците на българската литература Иван Вазов превежда много негови стихове. От гледна точка на известността му от голямо значение е и това, че известни български творци откриват паралел между Петьов и големия български поет Христо Ботев. Преди откриването на изложбата, унгарският посланник посети къщата музей Ласло Наги в Смолян. През 2025 се навършват 100 години от рождението на поета Ласло Наги и Смолян също ще бъде част от честванията, които посолството на Унгария ще организира. Това, което видях в къщата музей е изключително радост за мен, че така сте запазили спомена за Ласло Наги. И това, което виждам и в регионалния исторически музей, как тук сте запазили паметта на българската култура – това е нещо, което аз много оценявам. Посланникът на Унгария се срещна и с кмета на Смолян Николай Мелемов.